Хората пускат боновете в пликове в пощенски кутии пред офиса на НАП. В деня на теглянето, членове на комисията ги събират и носят в кабинета на директора. От 2004 година, когато е започнала играта, са пуснати над 10 000 плика. Желанието на нашата администрация беше да се повиши данъчната култура на гражданите, да се стимулират да вземат касови бележки от търговците, съответно търговците да издават касови бележки на гражданите. Условието е купената стока да е над 25 лева, а за учениците да не са алкохол и цигари. Томболата има вече своите заклети фенове. Те участват с 20, 30, че дори с по 50 плика. Сред тях са и победителите в първото издание на играта за тази година. Ивелина Маринова при възрастните и нейната племенница, третокласничката Моника. И двете от село Айдемир. Полезна с това, че първо стимулираме магазините да не дават касовите бончета. Те си ги скатават по принцип. Другото, което е, децата почват да смятат, упражняваме математика. Защо се нави да участваш с Лия? Защото ми е интересно. И за да спечеля награда. Наградата е ваучер от 20 лева, с който победителят може да се купи литература от една от книжарниците в града. За съжаление, наградният фонд е много малък, тъй като средствата за наградите се осигуряват от служителите, участници в групата за самооценка за работа на офис Силистра. Или казано иначе, данъчните вече 6-та година поддържат възпитателната томбола с пари от собствения си джоб. Смятат обаче играта да продължи. За BTV от Силистра, Любомир Добрев.